Здравейте! Аз съм Владимир от сайта Психотерапия онлайн за теб. Днес ще представя една кратка поема за тревожността. Дишай от Тифани Ганси. Паника, безпокойството ме обграждат. Това са някои от думите, които бих могла да използвам, аз да опиша тревожността си. Но нищо, което мога да кажа, не може да говори с нейната цялост. Докато плача вътрешно, мислейки, че съм загубила разсъдъка си. Лекари, съветници казват, че нещо не е наред с мен. Родителите ми казват да се успокоя и да спра да бъда толкова луда. Но как мога да се успокоя, когато светът около мен се върти извън контрол и аз едва виждам? Дишай. Ще преминеш през това. Ще преминеш през безсънните нощи, през всички вътрешни борби и през дните, които изглеждат наред, когато светът те удря с цялата си мощ. Дишай. Ще преминеш през това. Знам, че си мислиш, че реагирам прекалено за най-глупавите дреболии, но за мен тези глупави дреболии изглеждат като гибелта, която светът може да донесе. Не виждаш ли, че една разлята чаша мляко за теб може да изглежда като земетресение за мен? Знам, че може би ти е трудно да разбереш моята тревожност, но се надявам, че днес ти дадох малко яснота. Така че следващия път, когато някой е оплашен и има чувството, че не може да диша, трепери и плаче, не може да вижда, не му казвай, че прекалява, не го наричай луд. Помогни му да осъзнае, че в живота има нещо повече от това нещастие и независимо от съмненията вътре в него, ще бъде такъв, какъвто е предвидено да бъде. Дишам. Ще премина през това. Защото знам, че съм нещо повече от моята тревожност и се надявам един ден да се освободя напълно от нея. Но до тогава ще продължавам да си повтарям тихо: аз съм по-силна от това. Аз съм по-силна от тревожността си. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви приятен ден.